игноруца си. Ако искате да го знаете, сега ще ви го кажа. Записвайте си, ще ви чака малко. Добре, чакаме да свършим. 9-6-0-4-8-2. Това е сита. Много хубав. Играх един път на същия сит и намерих много хубави неща. Натам трябва да отида сега. Вие ако виждате натам гробница. После натам има едно много хубаво нещо. Ма трябва да внимавам. Това е там една крепост, ако виждате. Ето и там е гробница на Herobrine. Така ми казваха. Така казват всички. Но никой не знае дали е така. Ето е гробницата на Herobrine. Да, един път, като играхме, направих един сервер с лид. Много хубав. Намерихме село, такова нормално село, не е пясъчно. Като го намерихме, вътре има една пекарна, аз не наричам пекарна. И ако такова, защото вътре има чест в нея. И вътре имаше 10 диаманта. И ние си ги поделихме. Нарочно направих така. Защото ако стъпа, сега ще умра. Вижте, диамантен така вече имам. О, пет айрон. Мале, аз няма сега как да се изкача. Айде. Ще правя блокчета от голд. Сега няма как да се изкача. Не за всичко, но за всичко често. Аз хаям. Ще се върна към клипа, като излезем. Съм. И ето върнах на се. И май видяхте, защото ми не креатив. И да. Да, както виждате, имам диамантена така от диамантена така за това за коня, но аз нямам кон, нито седало, атом, имам и някакъв енчантик. Букс, 15 гол, 10 айрон. Ако не сте видели откъде, може да съберете, да превъртите. Аз всичко съм снимал. Але тук бях, чупа едно болче и това всичко пада. Оп, оп. Айде, сега ще се направя еко броня. Каквото и да е. Пак ще е броня, ще има броня. Айде. Дано.
Ще видим, че става вечер. Не стана, гънвам да става. И ще видим дали да мога да оцеля до тогава да намеря овце, защото сега няма никакви. Маш сега ще си. Ейте. Така. Чисто е прав. И така. Но така. Не ти. Но другото може. Една така кирка или не знам. Хай си пад. Това злато. Това злато. И рестон нямам. Ай, все пак имам това. И вече, кой ще купи пари до мен? Не знам. Който иска, мале, тази свиня, който. Свиня, ето една свиня. Оп, още не, оп, още. Ето. Трябва ми овце. Сирена. Идвай. Ай, още една главна шамта. Понякога не дават такива месо, нито вълна, нищо не дава, само експи. Понякога и експи не дават, понякога нищо не дава. Само ги убива ще има. Ще убия едно прасенце. Само експи дава, видяхте ли? Убивам го, хълба си от меча. Само експи благодарение на това. Много лаги, бе. Даде ли ми нещо все пак? Само XP, бе. На мен не ми трябва за Enchanting Table, аз нямам дори. Нещо даде ли са? Нищо. Мога. Маля, аз не. Сега ако бия с ръка, ще ми даде ли нещо? Я да я видим. Сбих всички прасета, то една първа ще ми даде. Мога. Ще ходим да разходим кучето, ще дойдеш с нас. Да. Тук майка ми беше тук, ще ходим да разходим кучето ми и вече ще мога да слушаме дори с клипа. Трябва да слушаме кучето. Ей! Браво си кирка. Гледай сега колко бързо се хапи. Значи бързо си чупила е. Наистина много бързо чупила. Але това бъкли е. Печка! Що ми трябва? Как се нямам, бе? Как се не може да направя кучето? Маля се, много зле. Аз го ще да правя. Моля, добре, ако ще да правя, яй. Ай, само къде ще ходим. Не я да пак да правим да бия с ръка. Като стане. Лего, да ми с ръката. Смешни, само експеримент. Крави. Айди, бързо. В следващия епизод, във втория епизод, мога да правя и къща. Къща вече мога да правя за втория. В кой епизод ще завиждам, в кой епизод ще ходя до Енда. И те ще разберем.
далеко ще да си забравих и това за тази игра ми още много. Чакай, аз колко не. Една. Не. Защото те бялки. Хайде, ще разделя малко тирати си май. Ама то знам. Ай, да ходим на некъде. Айде да нещо няма ли за търсене някакви такива, как се казваше, такова. Ей. Ами няма как да ги експортна. Ара бе, натискай се. Аз го натискам, аз ще умирам пак то копчето за това. Разкачане. А пак в някой епизод ще ви покажа как се тегли по Майнкрафт. Те, които не знаят как, които нямат Майнкрафт, ще им покажа. Мале, много лаги вече. И това ще бъде за епизода. Дано ви е харесало. Абонирайте се, дай лайк нагоре. Просто моля да харесайте ми клипа. Както ви казах, ще ви покажа как ще атакуваме. Как се тегли Майнкрафт в някой друг епизод. Това ще е отделен въпрос. Дано ви е харесало.